31,6% избирателна активност отчетоха от Gallup International Balkan при 100% паралелно преброяване на протоколите. Очаквана ли беше тази активност и променил ли се профилът на избирателите? Питаме сега изпълнителния директор на Gallup International Balkan, Първан Симеонов. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Очаквана ли беше тази избирателна активност, която виждаме? Ние вече трябва да гледаме ЦИК. Тя ще обяви окончателната активност. Тази активност е малко по-ниска, отколкото на първия тур. Очаквано е на балотажа активността да е по-ниска. И при положение, че е била ниска на първия тур, на втория няма как да очакваме да е по-висока. Сега да разгледаме малко профила на избирателя. Какъв беше профила на избирателя на Румен Радев и този на професора Настас Герджиков? Приличат си по демографска структура. Това, което прави впечатление все пак е, че при Румен Радев, като че ли подкрепата е в малко по-голяма степен представена сред групи с по-благоприятна жизнена перспектива, т.е. и по-млади хора и хора в по-големите населени места. Това е профил, който се различава от типичния профил на БСП. Значи БСП има подкрепата главно от хора от по-малки населени места, по-възрастни хора с повече материални затруднения. Тук очевидно е добавена и подкрепата от Продължаваме промяната, която мобилизира активните възрасти, активните групи в българското общество. Така че при Радев се получава една такава амалгама и заради този профил нямаше изявен вод, изявени вълни на вода през деня. И знаете, обикновено ако вода е по-възрастен, той излиза рано сутринта да гласува. Този човек и съответно такива хора натежават сутринта в екзит пола, пък следобед натежават други хора. Тук екзит пола просто замря. Целият ден се движеше в еднакви нива. Тия нива, които сега са отчетени, аз се радвам, че отново Gallup International Balkan показа най-точен екзит пол дори в едно предрешено протоколно състезание, каквото беше вчерашния ден. Ние буквално заковахме. И мога само да се радвам за това. А по отношение на избирателя на професора Настас Герджиков? Що се отнася до Настас Герджиков, там не е много по-различно от това, което казвам за Радев, но все пак малко по-възрастни хора в по-малки населени места. Което е, пак казвам, сравнително новост. Обикновено назад времето бяхме свикнали червените кандидати да имат този профил, по-ниски доходи, по-висока възраст и по-малки населени места, а пък сините кандидати обратно. Или какъвто е цвета на ГЕРБ. Сега не е точно така. При Герджиков е много любопитен все пак и политическата подкрепа. Там при Радев пролича подкрепа от всякъде, с изключение на ГЕРБ и ДПС. ГЕРБ са отишли изцяло при Герджиков. ДПС са гласували 3-1 в полза на Герджиков. Все пак има някаква част, която са гласували за Радев. Но ДПС почти не гласуваха вчера. Или айде излязоха, може би, половината от хората, които излязоха на първия тур. За Турция излишно да говорим, то се виждаше целия ден. А се очакваше точно обратното. Да, но и в България те не са се мобилизирали. Всъщност, оказва се, че ако имала някаква мобилизация от тези междудържавни искри, дори тя по-скоро не е била от страна на турски гласоподаватели, е била от страна на български гласоподаватели. Тоест, в опита си да предотвратят някаква вълна, те всъщност са се мобилизирали повече. Но истината е, че както видяхте, активността не е шеметна, така че за мобилизация още е трудно да говорим. Можем ли да кажем коя беше най-голямата, в кавички, кражба на гласове, т.е. неочакван вод към някой от двамата? Ами, всъщност, винаги е любопитно. Една трета от ДПС ми звучи точно като такава кражба. Не, това не е неочаквано, защото в нормална ситуация, отвъд избори, редовите привърженици на ДПС са по-скоро привърженици на Радев. Това е нормално. Част от тези хора са хора с ляв профил, те се каже. Тоест също изпитват материални затруднения, също са по-консервативно настроени. Тоест голяма част от електората на ДПС е нещо като БСП за смесените райони. Затова и там е нормално да се подкрепя и Радев по нормални политически съображения. Че те, може би, 5-6% от гласувалите за Герджиков на първия тур са сега се обърнали за Радев. Това са нормални неща. По-любопитното винаги е в така наречената десница. И това не е десница, това са либералните космополитни хора в България, които доскоро бяха обединени главно в Демократична България. Сега и Продължаваме промяната за голяма част от тях. Там е интересно как се гласува. Там също се гласува 3/4 в полза на Радев. Там винаги има и една червена лампа, че БСП това са комунисти и не може да се гласува за тях.
дори опосредствено, както е Сарадев. Но тази дилема този път е решена недвусмислено. Тя беше решена още на първия тур. Помните, когато половината от привържениците на Демократична България отидоха към Продължаваме промяната, което вече си е завой към Радев, а сега и останалите привърженици в 3/4 от случаите пак гласуваха за Радев. Това се е случило там. Там е най-интересно. Аз не бих нарекал това кражба. Това е нормален еволюционен процес в политика. Къде българите бяха най-активни? В кои градове? Обикновено в по-големите градове е малко по-ниска активността, защото там са и хора, които са по-колебливи като подкреп. Обикновено в по-малките населени места, понеже там се гласува по-твърдо или за БСП, или за ДПС, или напоследък за ГЕРБ. ГЕРБ също напоследък разви своя твърд електорат в по-малки населени места. Там се гласува по-бързо, по-рано, по-активно. Но в конкретния случай, пак казвам, главно през Продължаваме промяната има активизация и на онези групи, които са по-колебливи в подкрепата си, онези активни гласоподаватели, които обикновено по-дълго мислят, по-късно решават, не са лоялни партийно, това са, така да се каже, хора с по-широк кръгозор обикновено, те не са закрепостени към една партия. Този път и те бяха активни в тези избори. Доколкото, пак казвам, можем да говорим за особена активност, защото при колко 2 милиона и 200, 2 милиона и 300 хиляди от общо 5 милиона и половина гласоподаватели в България, това не е грамадна активност. Интересно е в София какво показват данните? В София, както може да се очаква и както се видя на първия тур, категорично някакси доскорошния монопол на ГЕРБ е разрушен. Всъщност това е големия извод от тези избори, че в големия град и в столицата вече нямаме такава видима доминация на ГЕРБ, каквато имаше по-рано. Знаете, ГЕРБ е много силен точно на ниво областни градове, беше много силен на ниво на София. Сега като че ли новите формации започват да вземат тази ниша. ГЕРБ е партия на масовия градски българин, т.е. на средния българин, на нещо като народна партия, така винаги е изглеждало. Това е все по-малко вярно. Това е извода от тези. Един такъв интересен въпрос. Кой гласува 1,48% не подкрепя никого? Какъв е профилът на тези хора? Защо си отделят от времето, за да отидат и да кажат? И какво стои зад този процент? Това заслужава уважение, мен. Ако питате, защото те отиват да заявят позиция. Плюс това на президентския вот, това е кандидат. Ние на балотажа има трима кандидати всъщност. Герджиков, Радев, не подкрепям никого. Нали? Докато в това позиция ли е в крайна сметка? Отиваш и казваш не подкрепям да, никого. Да, категорично. Защото пък на парламентарни избори, въобще на пропорционалните избори, това не участва. Това е вид на действителен глас. Но тук си се брои кои са тези хора? Това са главно протестно настроени срещу политиката хора. Давам пример. Това са хора, които обикновено са по-млади, понякога по-радикално настроени, по-протестно настроени. В същото време доста мислещи хора. За да избереш това и да отидеш да гласуваш, това означава наистина активна гражданска позиция. Има две формации, които в много голяма степен избраха това квадратче този път. Пак казвам, и Възраждане, и Демократична България в 3/4 от случаите са гласували за Радев. Пак казвам, ако са излезли. Но и в над, ако се не лъжа, 10-15% от случаите при тях се избира това квадратче. Това означава, че тези две формации имало най-много колебаещи се хора, които са казали, не мога нито Радев, нито Герджиков. Знаете, Костадин Костадинов каза и Радев и Герджиков са какво беше подразделение на Американското посолство или нещо такова. А в Демократична България винаги има този проблем. Да, не обичам Герджиков и всички свързани с ГЕРБ неща, обаче не мога да обикна и Радев, защото това са бившите комунисти и нали, Крим не е руски. Тоест в цялата тази работа има и хора, които казват, аз ще отидеш и гласувам, не подкрепям никого. Такива хора личат в това квадратче. Образованието на хората, които гласуваха, имаше ли хора с повече висше образование, хора от Харвард? За хората от Харвард в най-голяма степен гласуваха хора с висше образование, така да се каже. Да, високите като образование групи обикновено в България гласуват точно за прозападните либерални формации. Преди време това беше главно Демократична България, сега е Демократична България и продължаваме промяната. А този дебат, който видяхме и неговото отражение в крайна сметка върху изборите, имаше ли такова? Защото се очакваше най-малкото да повлияе на избирателната активност, а сякаш нямаше особено съотношение. Имаше отражение. Герджиков се заяви като равен с равен. Показа, че би могъл да е президент на страната. Госпожа Цачева не беше толкова убедителна преди 5 години. Ако помните, сега Герджиков наистина стоеше добре. Но някакси матча завърши именно наравно. Нещо като 1-1, може би, дебат. А първия матч е завършил 5-2 за Радев.
И знаете, в турнирните, в елиминационните турнири по два мача, и когато първият завършил 5 на 2, вторият завърши 1 на 1, ами с сумарен резултат 6 на 3 побеждава Радев. Тоест на Герджиков не му вършеше работа равен резултат. Трябваше му пробив, е такъв пробив нямаше. Нещо повече, Герджиков направи една грешка в този дебат. Това е грешка на щаба. Той форсира това, че Радев е едва ли не руски човек, който има някакви проблеми с Турция. Обаче да кажеш такова нещо за опонента си, значи му направиш реклама в България. В България, знаете, имаме исторически скепсис към Турция и исторически проруски сантименти. Да позиционираш противника си така, означава му направиш реклама. Напротив, при Радев потенциален проблем би могло да бъде това, че напоследък сътруднича в проекти като Три морета и т.н., които са по-скоро американски. Това пък Костадинов направи. Той каза: вие си мислите, че Радев е руски човек, но той всъщност е американски. Ето там е потенциалната, ако въобще има Ахилесова пета на Румен Радев. А не да му кажеш, ти си проруски човек. От това по-добра реклама в България няма. Така че грешка беше на Герджиков и нещо друго направи впечатление. Това ръкостискане на края. Наблюдавайте го, това е знаменит политически момент. Това беше важен момент. Това е знаменит политически момент. Това е чиста политика с известна доза агресия. Какво видяхме според мен, в този момент? Според мен Радев почти физически го задържа. Не знам дали съм прав, аз гледам този епизод много пъти. Имаше отстъпване това, назад това, от страна на Герджиков. Да, то буквално се опита да се дръпне, според мен. А това е еквивалента на, как да кажа, Радев политически наби Герджиков в този момент. Нали? За финал. За финал, да. Това беше, как ви кажа, т.е. Радев може да е равен резултата, но финалният тон беше за Радев в този дебат. И както се вижда, резултатът е точно май 6 на 3, ако броим и гласовете. И както виждаме, убедителна победа за кандидат президентската двойка, да. Румен Радев и Илияна Йотова. Убедителна победа, но все пак не би да забравяме още нещо. Ниска активност и на втория тур миналия път Радев имаше около 2 милиона гласа. Сега има, може би, около 1,5 милиона. И трябва да се замисли върху това. Това, което се коментираше, че той е сега в момента президентът, който е спечелил с най-малко гласове. Росен Плевнелиев преди това е бил това този президент. Това също трябва да адресираме като проблем, както биха вероятно казали в Харвард. Защото спада интерес към политиката в България. Това до някъде е нормализация. Защото е хубаво да не сме пък толкова политизирани. Това означава, че живота ни не зависи пряко от смените на правителство. Това е хубав знак. Обаче, от друга страна, особено пък в такава година, като 2021, има и белези на политическа апатия, което не е добре. Много благодарим, Първан Симеонов от Gallup International Balkan в студиото на България сутрин. Минути в цифри.